Ето, поредния автовоз отида с ялото. Даже и бусове докарани от Америка. С 3.6 Пентастар бензинови, предни. Чакаме другия да дойде и сега почваме да ги разтварваме. 22 година Kia Sportage, Acura MDX, Grand Cherokee, здрава C класа и Trailhawk компас. Почваме да действаме. Да, това е служебното кола. Линек. Да части, бе, купих части, бе, заради части. А, то пълно за... Да. Тя си купи да го ползваш за такова. Какво части вътре? Ще го продавам, ако не семейна, ще го правим такова кемпер. Кемпер ще го правим. Ма то знаеш какви, знаеш какви яки вътре има такова. Дълга база, така че ще стане. И висок. Въпросът е, че това се кара с... Къде трябва да ти го подавам акумулатора? Вътре ли ще влизаш? Вътре е акумулатор. Вътре ли? И бато акумулатор. Давай. Дай още малко. Оп. Айде, прехвърля. Готов. Давай. Ще можеш да го вземеш, да не удари бронята, не? Не, давай. Тя тая голяма, висока. Давай. Къде да го паркираме, ще изгасне. Ей, там направо вътре. Давай. Дай, аз ще го закарам някъде навътре. Бустъра трябва да го... Кое? Бустъра трябва да го... Да. Те всички са такива. Ако ще изгасне. Ма всички са така, защото акумулатор му е в газа. Добре. Как влизаш вътре? Защото на ръба е точно това. Назад може ли да го дадеш? Ей, това е. 22 година. Kia Sportage на 17 000 мили. С ремонта излиза около 28-9 000 лева. За 22 година. Гробници само караме, да. Ама ефтино. И трябва винаги да си в екшъна. Давай! Както виждате, никаква щета, има да изчукаме калника и нова врата с малко работа по прага. Другия автовоз ще види малко проблем. Ето това е 2016 C300 с AMG пакет, джанти, без инциденти, без нищо. Едно обслужване и сме готови. Мерки Андеси, айди иле! Да се види, че е здрав. Ето това е Акурата с щита отзад. Бронята е при нас, чакаме да се освободи място на стенда, за да може да я нагласим. Ще подавам и ток, ама няма рампа отгоре и помощ с мотокара. Пали или с бустера? Добре. Той е другото. Така, да му върви. Това е аеродинамика да правим. Да. Ти знаеш колко се е месили тази кола преди да я вземем.
Колата е чисто нова, както виждате има поражение от мотокарите, но за жалост това е риска на играта. Турика пак, ако ни пали, ще един ток. Тая кола, задната броня е примерно 2 месеца. Аха, да. То това и трябва, една броня. Видяй го? Няма да го пали. Дигай. Аз държа. Опа! Червеното е към теб и... Я? Не. Я пробвай. Ай, тук много леки. Ай, Е там, спри го зад Гранд Черокито. Първото. Трябва уроци трябва му да. Това ще го затъмниш да не се вижда какво е. Не е сериозно. Това ще е следващия проект, де ще го снимем как го правим. Много поръчки, много нещо. Не бе, няма. Не става. Хората ни обичат ефтино, искат само скъпо. Здрави коли. Пак ви показвам. Има и здрави коли, както виждате, има и ударени. Който докъдето му стигат възможности. Но за да карат нови коли, на цена знаят. USA Auto. Отгоре са 2 акумулатора на оная кола. Трябва да се сложи на малки акумулатор ток. И горе ли е малкият акумулатор? Да, те са големия и малкия отдолу. Да вземем бустера тогава. Ето го. Още един трябва. Не, само един трябва. Ние пролагаме не става. Ма два един върху друг, трябва на малкия акумулатор да го сложиш бустера. Добре. Ако искаш даже... Тано! Яма да ме дигнеш горе, аз да го сложа. Добре, давай. Екстремни каскади. Такова е положението. Давай. И сега леко подай газ. Дай напред. Дай нагоре. Давай. Чакай. Пускай го. Или чак. Не бе, готов съм. Да какво? Добре. Веднага я запалихме. Който не се е занимавал с джип и не знаят някои пенизи по тях. Така че трябва да се даде ток на малки акумулатор и да се пусне 3-4 пъти да се запали. Първо работи без компресия, защото маслото е паднало долу в картера. Новата кола на народа май не е Volkswagen вече. Не е Volkswagen. Grand Cherokee. Джип като цяло. Компас, Ренегат, Grand Cherokee, новото Grand Cherokee. Каквото искат хората. За жалост Volkswagen вече нямат осмаци, шестаци. Рядко са шестаци. И затова даже и Volkswagen от Америка ги вземем шестаци. Няма как. Така, ако искате и вие такива големи мотори за малко пари, USA Auto. Ето една наистина малко по-тежък удар кола. Grand Cherokee 5.7 с Genty SRT, но колата реално няма никакви проблеми. Всичко е ламарин. А е там. Здрасти. Остави го така. Защото не може да завъртиш. Сега ще го преместим в мотокар. Страшна работа. Страшна е, да. Виж, не може да завърти гумата. Гредата опира отпред. Сега ще го оправим.
Имаш нужда, гледам за нещо ти за... Отслабнал си! И древа на ободено меч. Има ръчна, господине! Пустете ръчната! Иване, дръж кучето да ни охапи някой. Разхождат кучето и го държат да ни охапи някой. Хапи ли? Не! Само го държи! Къде опира? Ето на града, средата опря. На гърнето опря. Виж го колко е силен, дърпа колата. И това това якива. Няма да кап аз. Кучето, разпили кучето малко. Всеки може и в пари, 5 евро! 5 левро може, 5 левро. Бойко Борисов каза евро влиза, бе. А, добре. От него ги търси. Още една кола без щета. Колата е разглобена, предна дясна седалка с сам модула. Така дойде, но няма никакви проблеми. Изтървали се и амортисьорите. Къде оставих бустера, бе? Стояне! Аз ще го взема, къде? Къде остави бустер? Коя кола е? Трябва ни бустера, бе! Да запалим колата, къде го остави? Ма къде го остави? Коя кола? Там, в компаса. Ще да запалвам компаса. Пускай, че скри пътеката. Много е. Добре. Няма стане, дай. Малко да му го подадеш и ще станат нещата. Ford Explorer 3.5 мотор, който става на газ. Много желан от клиенти и много надежден. Давай! Изрива! Чакай! Оп, чакай! Има болче, господине. Има. Да, 25 000 и го взимаш. Ама и кисията ми е в камион. Няма проблеми. Това чисто ключи, гледай. Втора употреба. Втора употреба, ама са оригинал. Оригинал, да. Да. Хората питат дали може да дойдат на място и да се закупят кола. Дали има коли, които не са клиентски. Има. Нямаме време да ги снимаме и да ги продаваме. Да заповядат. Тук е, при мен. Ако искаш, дай да го сложиш, аз скача вътре. Къде? Ясно ли е? Ти ще го видиш, да. Ключа къде е, бе? Запалям. Отиде микрофона. Так няма да стане. Какво стана? Много предно ляво беше. Много лезле? Ще пробва, ял. Дай да видим. 10. Ляв. За всички фенове на дрифта имаме 5 литра 21 Ford Mustang GT. Проблем в окачването и гредата е мръднала. Малко.
Джантата е аеродинамична. Ма не, то окачва на една джанта и е готов. Пари. И от собственик му трябва да ме. Нищо му няма на този мустанг. Айде, паша.